Здравейте, уважаеми зрители на телевизия Видин. Тази вечер гост в пресечна точка ни е регионалният лидер на политическа сила Национален фронт за спасение на България и Видински общински съветник Росен Живков, на който казвам добре дошли в студиото. Добре дошъл, господин Борисов. Ще припомня, че Национален фронт за спасение на България, политическата сила е гръбнакът на парламентарната коалиция Патриотичен фронт, която е парламентарна политическа сила, а и извоюва и значителен успех на последните евроизбори. Излъчи евродепутат, своя евродепутат. За нашия гост ще припомня, че е втори мандат общински съветник в Общински съвет Видин, избран от листата на ГЕРБ, на чиято видинска структура беше и общински ръководител. Общински ръководител, но от миналия мандат премина в МФСБ и оглави областната организация. Преди това обаче ще ви припомня, че в досегашните няколко предавания на пресечна точка 6 или 7 са вече, ни гостуваха някои от евентуалните кандидати за кметове на Видин, както и някои от лидерите на местни партийни структури, от които зависи номинирането на бъдещия кмет на Видин. Ще започна от областния управител на Видин, от заместник областния управител на Видин, ръководител на общинската организация на ГЕРБ Огнян Ценков, който ни беше първи гост в така наречената предпредизборна кампания. Той е номиниран за кмет на Видин. След това в студиото беше областният председател на България на гражданите Павел Полунов към реформаторския блок, който пък е номиниран от централното ръководство на партията си за кмет на Видин. Сериозна заявка за участие в местните избори направи съоснователят на медицински център Биомед доктор Цветан Ценков, след което тук бяха видинските лидери на Демократи за силна България и СДС, областния управител на Видин Момчил Станков и Геради Велков, които заявиха, че реформаторския блок, към който е партията на Павел Полунов, ще имат един кандидат, а пък за кмет, а пък от този петък областния управител Момчил Станков е номиниран от централното ръководство на Демократи за силна България за кмет на Видин. И сега се очаква потвърждението кой от двамата на централното ръководство съвета на реформаторския блок, кой от двамата, Павел Полунов или Момчил Станков, ще бъдат издигнати официално за кандидат кмет на Видин. В по-миналия четвъртък, отново припомним, разговаряхме и със собственичката на Драгажен флот Видин и видинската общинска съветничка Росица Кирова, която също даде да се разбере, че ще е един от сериозните играчи на местния вод във Видин. Председателят в тази седмица, миналата, на БСП Видин, Пламен Трифонов, заяви на пресконференция, че местните структури на БСП издигат сегашния кмет на Гего Гегов за втори мандат. Като за последно, миналия четвъртък, разговаряхме тук и с областния лидер на Атака, доктор Емил Лилов, който ще е евентуален кандидат на партията, както е било някои последните избори до сега. Досещате се, че по подобни теми, свързани с предстоящите местни избори, ще разговаряме и с сегашния ни гост. Основната ни цел на тези разговори е да ви запознаем с евентуалните кандидати за кметове и общински съветници, с намеренията на политическите сили, как и по какъв начин ще участват и каква е готовността им за местния вод, за да имате възможността да направите своя информиран избор на местния вод в края на октомври. Мисля, че вече е определена и датата, 25-ти. Да. И все още с указ. С указ не е установена, но е една от възможните дати, 25 октомври. 25 октомври, най-възможната според мен. И така, добре дошли още веднъж. Добре дошли. Бях длъжен да го изреда това за зрителите на телевизия Ви, да й припомня кои бяха предишните участници. Да, разбира се. И се извинявам за... Няма...
проблем. И така, да започнем от тук. Ако е некоректен въпросът ми, ще ви мога да ме поправите. Господин Живков, кое ви накара не само да преминете от ГЕРБ в Националния фронт за спасение на България, но и от доглавите регионалната му структура? Еми, това са... Имаше в областното и окръжно и общинското ръководство на политическа партия ГЕРБ, имаше някои неизяснени неща, чисто институционално. Бяха допуснати редица нарушения на устава, които ние в мое лице и с колегите ми, които бяхме изключени, 9 човека. Значи вие не сте напуснали, а сте изключили. Ние сме изключили на специална среща, която е проведена във Видин есента на 2013 година. 2013 година. Да. Бяхме изключени 9 човека. Беше като представител на Националното ръководство и на Изпълнителната комисия господин Цветанов, господин Пълнов, който е секретар на партията. Да. И присъствието на господин Владимир Тошев и в мое отсъствие на моите колеги ни беше дадена възможността да изкажем мнение, да се защитим или поне да обосновем нашите виждания за тези така наречени проблеми организационни. Те решиха категорично да отстранят проблема, малко по-сталинистки. С вашето отстраняване. С нашето отстраняване. Няма човек, няма проблем. Но това си е техно виждане. Това са едни отминали времена. Всеки след това си върви по своя път. Няма да коментирам неща, които са вече взети като решение и отминали. Така са преценили Централното ръководство и Изпълнителната комисия. Така са го направили. Не ни дадаха, пак подчертавам, възможност да изкажем мнение или становище. Но след това известно време аз в личен план не се занимавах с никаква политическа дейност. Веднага след изключването ние бяхме изключени 4 човека общински съветници, в това число и Светослав Славчев, който беше председател на Общински съвет Видин, миналия мандат. Да. И други колеги, да не ги изброявам, и членове на Общинското ръководство и на Областното ръководство. Ние сме били от учредителите на Сдружение ГЕРБ, след това на Политическа партия ГЕРБ, но така се развиха нещата, че трябваше да се разделим по един или друг начин. След това аз съм подал декларация като общински съветник за това, че поради напускането ми изключване от редиците на Политическа партия ГЕРБ ставам общински съветник независим. Независим. И така си продължих дейността в Общински съвет. Мисля, че беше направени някакви постъпки от колегите в Общински съвет да събират подписи, които да бъда свален, защото нашата длъжност като заместник-председателя, както и на председателя, е изборна длъжност. Да. Всички колеги, общински съветници гласуват за нас, заместник-председателите, но след това няколко от подалите заявления за прекратяване на дейността ни като заместник-председатели са отказали от подписите си. Пропадна тази подписка и от тогава вече продължавам като заместник-председател, като независим общински съветник. Да. Точно така. Патриотичен НФСБ, Националния фронт за спасение на България, ще го наричам за по-кратко с абревиатурата му, е млада политическа сила, която не е участвала в изборите до сега. С изключение на двата избора миналата година, в формата Коалиция Патриотичен фронт, в който влиза ВМРО и няколко други, и други родолюбиви организации. И с още първото си появяване на политическата сцена заявихме един категоричен резултат от 19. Реализирахте. Реализирахме. Един категоричен, един добър, много резултат. Категоричен резултат. Като за една млада партия на 3 години. От и по стечение на обстоятелствата след това стана част и от управляващото мнозинство. Точно. Парламентарно мнозинство. А как оценявате вие резултатите на Патриотичен фронт във Видин и региона? Споменатите първи два избора, в които участвах.
за Европейски и за национален парламент? Еми аз бях избран за областен координатор от съмишленици и членове на Политическа партия Национален фронт за спасение на България в Видинска община и Видинска област на 17 април 2014 година, няколко месеца преди войната. Това беше на 25 май. Да, даже няма и 2 месеца. Точно така. Аз се погрижих веднага да със съдействието на ръководството по закона за политическите партии. Взехме офис в центъра на града. Оборудвахме го с необходимите техника, компютри, да, която е необходима за да офис работи техника, като да. Офис. И положих с малкия ми, но много така работен и изплатен колектив, който се оформи с секретара на организацията и с няколко сътрудници. Значи в продължение на около месец-месец и половина ние бехме изкарали, бехме подготвили в цялата област около 180 човека по избирателните секции за евровота. Предишните резултати на политическа партия НФСБ за евроизборите са били 318 гласа за общината. За общината? Да. Но на следващия избор, който вече за 43-то народно събрание, така, за на местния национален парламент, ние имаме 1200 близо гласа в община Видин. Така че това е един сериозен скок и мога да го оприлича като възможен с няколко фактора, които обуславят това така голямо нарастване на броя на гласувалите и подкрепилите идеите и действията на и Националния фронт и след това вече в подписаната коалиция като Патриотичен фронт. Така че това са факторите, примерно не мога да отрека и действията нашите като на екип, който ръководи областната структура, с комуникативните умения и с възможности, които имаме с познаването на региона, на общината и с бързото и адекватно действие на централното ръководство на политическа партия на ФСБ. Тук има присъствие във Видин на ВМРО, което се изразяваше с една малка и така действаща структура, но след това ръководителят на ВМРО се премести по възможност за работа в София и сега нямам на представа как се развиват техни действия. Ние ще се чуваме сега да видим как ще се действаме. Но резултатите идват от това. Работа с хората, познание с възможностите, с проблемите на хората, на общината и това е. Трябва да има сериозен ангажимент, за да има ответно да търсиме хората да гласуват и да подкрепят работа на политическата партия. Нещо пропуснах след отговора ви на първия ми въпрос и извинявам се, ще се върна отново. Защо според вас вече имате възможност да гледате процесите в ГЕРБ отстрани, в ГЕРБ Видин отстрани, защо според вас ГЕРБ така и не сполучи с единство в съветническата група два поредни мандата? Такива брожения имаше и в миналия мандат, групата се сцепи на две. В този постигнахте 11 души ви, общински съветници. 13. 13. Не, сега сме 11, тук е 13, да. 11 и останахте почти наполовина, пък не знам и дали наполовина. Не може да се каже точно, защото при нас за странишния човек, за интересно е, малко, бихме могли... Още повече управляваща партия. Разбира се. И в минали, и в сегашни. Ние ще прелеем въпроса, ще отговоря частично, защото мисля, че още един от следващите въпроси е упоменато за сравнението на единия и на другия общински съвет, в който съм участник, като общински съветник. Еми, смятам, че това са едни грешки на растежа, както ви казват, за всяка една политическа партия. Безпред мен си идва погрешна кадрова политика. Чисто, абсолютно, и чисто кадрово, и чисто непознаване на хората, които са
включени в листата, защото беха се открили такива фрагменти, знаеше се и аз съм предупреждавал като общински ръководител, който отговаря за работа на най-голямата общинска организация на политическа партия ГЕРБ, нали, до напускането ми в областта, за такива възможни проблеми, което не беше отчетено от областното ръководство и най-вече от господин Тошев. Тези хора по някакви критерии, вероятно, така е представена информацията и на централното ръководство, без да се координира с мен и екипа, който ръководя като общински ръководител. Това бяха като едни така наречени подводни камъни, предварително заложени, една група общински съветници, които влязаха, защото по обяснението на господин Тошев, че са щели да допренесат ново, свежо начало, вкараме млади хора, вкараме опитни хора, но резултатите проличаха още в първите сесии на работата на тогавашния общински съвет през мандата 2007-2011 на господин Видов. И тогава имаше също разнобой в групата, защото бяха заложени различни интереси и се позволи да се наруши чисто партийната дисциплина и да защитаваме интереси. А това не е добре за една политическа формация. Администрацията беше на ГЕРБ тогава? Не само администрацията. Това беше недопустимо да се случи при положение, че Народното събрание беше, най-голямата група беше на политическа партия ГЕРБ. Областният управител беше на политическа партия ГЕРБ. Председателят на общинския съвет на политическа партия ГЕРБ. Най-голямата група от 13 човека бяхме групата на общински съвет на ПП ГЕРБ Видин. Така че това беше недопустимо и това го виждам като едни слаба административна и чисто политическа и организационна практика. А в този мандат кое е пък интересното пак за човек като мен, който гледа отстрани и наблюдава нещата отстрани, е, че всъщност най-верни на ГЕРБ останаха, няма да им споменавам имената нарочно, хората от гражданската квота, които не са членове на ГЕРБ. Е, това си е специфика на подреждането и на фрагментирането, на това, защото част от тях са държавни служители, част от тях това е един чисто корпоративен вод, която до сега е станало практика в Република България да се използва този корпоративен вод, за да могат тези хора, които заемат общински или държавни ръководни функции, така, когато бъдат избрани, те биха могли да влезат много лесно в зависимост на вземането на решение. Разбрах. Вие за втори мандат сте Видински общински съветник, а през това сте и заместник-председател, както да Споменахме. Как оценявате на работата на местната власт през последните 4 години и можете ли да направите сравнение с предишния мандат? Може да се направи паралел и двете и двата, сега този мандат почти изтича, и двата мандата не са с кой знае каква голяма успеваемост, но едното е функция на другото. И при постъпването на първия мандат на господин Румен Видов и на така конструирания общински съвет, имаше заложени едни недоимъци, едни несъбрани суми, задължения, които останаха от господин Иван Ценов. След това самия разнобой, самия различен интерес, като че ли липсва в самата конструкция и на политическите партии, които имат най-голяма група или които са преобладаващо мнозинство при вземането на решение в общински съвет, една дългосрочна визия, която да продължава и да има приемственост от предишните общински съвети и предишните ръководства на общината, в това лице и на предишни кметове. Защото това е важно и обославящо дали една община се развива добре, защото много е ясно от геометрията, че когато вървиш в една относително права линия или пътека, тогава лакатушеното е по-малко, а когато вървиш на зигзаг, много по-бавно стигаш до крайната точка. Затова трябва да има приемственост и на идеите, и на работата на общинската администрация, да се запази голяма част от опитните и можещите. Така че това са едни грешки, които са недопустими
и би трябвало като зрели хора да се научаваме да не ги повтаряме, защото това е пагубно за общината, както се вижда. След това при изтичането на мандата на господин Видов останаха едни сериозни суми, като несъбрани данъци, запорирани сметки на общината, както знаем всички, беха останала без ток, без наличието на средства за разплащане на възнаграждения на служителите на общината. Това са неща, които не са никак дори. Така че стартирането на през новия мандат на господин Гергов и на този общински съвет започна много тежко с един куп нерешени въпроси, които така сформираното мнозинство в общински съвет съумя по един сравнително лек начин да подсигури безметежна работа на кметската институция и кметската администрация. Наистина това не беше никак лесно, защото пък може като факт да се изкаже, че през целия мандат, значи това са 48 месеца, ние, те не са изтекли следните три, нали, но около 40 месеца са били блокирани сметките на общината. А това означава, когато ти имаш един, така в личностен план, имаш едно възнаграждение, което се разпределя от друг. Ти само ги виждаш и знаеш, че разполагаш примерно с 1000 лева. Обаче, когато са блокирани сметките, през съдия изпълнител, с изпълнителни дела, то разпределя приоритетни сумите за данъци, за такси, за вземания на фирми, които са блокирали сметките, и това обуславя невъзможността да оперираш със собствени средства. Това е много тежко за работа на една администрация, така че бих казал, че това е до голяма степен обуславя невъзможността на администрацията да работи на пълни обороти и да може да планираш така добре нещата в финансов аспект, че да може да разполагаш със сумите, които са ти необходими. И да се издържат общинските филиали, да. Училища, детски градини. Не, те са преференциални и те си отиват за тия дейности. Социалните и училищата са в друго перо, а си идват само ние сме разпоредител на тези сметки и те веднага се прехвърлят, за да се обезначава и здравните дейности, и училищата, и детските градини. Но става просто, че има много други дейности, които зависят от събираемостта на местни данъци и такси. И оттам идва нещата, че трябва да се разплащат и след това, каквото остане, да се покриват тия. А много ли ще е некоректно, ако попитам според вас, кой е по-добрият мандат? Предишния или този? С всичките условности. По-добър не бих казал, че може да има. Може да има някаква уравновиловка, която е около нулата, защото не съм сигурен, че и сега ще излезнем на някакъв сериозен финансов резултат, да сме намалили голяма част от дълга, който дължи общината. Това може да окаже администрацията на община Видин в лицето на господин Гергов, който наскоро... А и финансовото министерство. Финансовото министерство е друго, но то ще го даде на края на годината, когато приключи. Да. Счетоводно това ще бъде следващата година, февруари или март месец, когато свършат всички разплащания на предишната година, които са отразени в следващия бюджет, като приключване на финансовата година. Но това най-може да го каже господин Гергов, защото знаеме всички много добре, че той беше възстановен да си упражнява дейността и беше възложил на екипа на финансови дейности в общината да изготви един такъв експресен финансов отчет, всеки отдел и общо как се намира в какво се финансово състояние се. Това аз не бих могъл, защото не съм запознат с конкретни цифри. Как се движиме в разплащанията, колко сме стопили от задълженията. Че това ще се научи преди изборите. Надявам се и ще бъде един от задължителните въпроси за коментар в предизборните дебати и студия, защото това би могло да покаже каква е работата и аз затова ви казвам, че не мога категорично да се произнасям за да сравнявам два мандата, като един е натрупал големи суми като задължения, имаше и предишни суми от втория мандат на господин Иван Ценов, но когато нямаме точни цифри, как да направим баланс? Разбрах ви.
Един малко по-общ и обобщаващ въпрос. Какво според вас не достига или липса в работата на Виденския общински съвет за постигане на едно по-рационално и по-добро за хората местно самоуправление? Изпълнява ли Общинския съвет всъщност основната си функция, Виденския общински съвет? Контрол върху дейността на общинската администрация и при изпълнение на взетите решения и отговорност при вземането на такива решения, които наистина са в интерес на хората. Това са двете основни. Да, ще започна с втората част на въпроса. Със сигурност изпълняваме добре контролните си функции, но не са ни кой знае какви правомощите дадени по закона за местна администрация и местно управление. Защото ние имаме възможността да проследяваме, да коригираме, да вземаме решения, които кметската администрация би трябвало да е задължена, но по закон може кмета и да не изпълнява тези наши решения. Така че ние си вземаме решения, контролираме дали се изпълняват. Напоследък има и така една активност за работата на между общински съветник Видин и кметската администрация при приемането на обектите, които са по водния цикъл, да, и по другите проекти, за да може да има, така да не е само под представители на кметската администрация, на общинската администрация, а да има и общински съветници да присъстват, за да има така политическо присъствие. За да види дали действително са изпълнявани тия неща, защото така се вижда и двойната функция и като надзор, и като едни местни старейшини, да наистина да присъстваме на тия проверки. И се вижда, че това е една добра така работа в екип. Има какво да се желае, но много е важно при конструирането на следващи общински съвети. Аз пак казах, че трябва да си направим поуките, че ме питате дали добре работи общинския съвет, дали се справят общинските съветници с функциите си, защото в някои политически партии се получава така едно прибързано и припряно напъване, точно така ще го кажа, напъване, да влязат в редиците, в по-предничални места на, за листата на общински съветници, не осъзнавайки и не озрели за това, че има много отговорности и трябва да имаш един кръг широки познания върху 5-6 закона, които касаят работата на общинския съветник и на общински съвет. Трябва да има добро познаване, за да знаеш какви са ти правата и какви са ти задължения, какво произхожда от това, че си там. Защото не е тайна и когато се дават на живо, това се вижда неподготвеността на част от нашите колеги да изразяват мнение и становище. Няма да давам примери. Да. Хората си ги виждат. Защото по-добре, когато не си запознат финансово, да не се изказваш по едни финансови параметри. Би могъл да кажеш как се отразява на общината, на хората, на нещо, но когато не си финансист, не може да тълкуваш една чисто финансова и икономическа дисциплина. По-добре да си премълчиш, отколкото да заставаш за смях. Защото имаш и такива изказвания. Това са важни неща и затова призовавам всички опоненти, които ще участват като политически партии или формации в изборите за кмет и за общински съветници, много добре да направят селекцията и подбора на гражданите, които ще бъдат включени в листите за общински съветници, да са подготвени, да знаят какви отговорности има, защото не е чак толкова престижно да взимаш 200 или 300 лева възнаграждение. В такива рамки се движат. Не са баснословни говорените суми за 2-3 или не знам там колко хиляди лева. Не е чак толкова престижно. Не ти дават нито медал за храброст или за доблест или за гражданска чест. Това, че участваш там, а трябва добре да познаваш материята, с която боровиш, за решението, което вземаш, да може да знаеш как работи и общинската администрация и ред други такива неща, които касаят едно управление. Аз ви питам за това, защото от добре свършената работа от една страна на общинската администрация и добре свършената работа от общинския съвет зависи какъв ще е живота на обикновените хора. Нали, всичко това трябва да е в
техен интерес, каквото и да се върши в местната власт, в двата органа за самоуправление, общинска администрация и общински съвет, а хората нямат никаква възможност за контрол или публично да дадат своята оценка, освен през 4 години на изборите. И в този смисъл ме интересува, чува ли се и отчита ли се гласът на видинчани при вземане на решенията на общинския съвет и как според вас могат да се активизират гражданите още повече, да се активизират, да участват при определене кои проблеми са приоритетни, кои трябва най-напред да бъдат решавани и как да се решават. Защото при честото ми присъствие в заседателната зала по време на заседанията на общински съвет, много малко граждани има там, които да са дошли да чуят. С изключение на тези, които имат някакъв интерес. Пряко отношение към работа. Пряко отношение към една точка. Да. Примерно. Или пък... Която и къса. Някой, да. Значи, има възможности и аз искам леко да ви опровергая, защото на всички решения на Общински съвет и когато са заявени за обществени поръчки, има публично обсъждане на темите. Това пак ще се повторя, защото и общински съветни са обикновени граждани, само че са избрани да представляват част от обществото или като гражданска квота, или като представители на политическа партия. Важно е същото това, но е най-трудно, за да може да съществува тази демократична система. Гражданите трябва не само да си шушукат помежду си, да пишат в Фейсбук и в интернет, да публикуват едни мнения категорични, но трябва и да изразяват позиция, точно това да се интересуват. Там, кога където са трябва. Точно така. А как да се постигне това? Това ми беше... Това може да се постигне, когато дават едни мотивирани предложения до общински съвет. Как кога трябва да потърси? Общински съвет трябва да потърси гражданите, което според мен е невъзможно. Значи гражданите трябва да търсят институцията. Когато забелязват, че има отклонения, грешки или неща, които са изкривяват действителността по някакъв начин или работата на институцията, те за това трябва да бъдат коректив. И трябва да аргументирано, конкретно, с предложение описано, което може да бъде разгледано и от кмета, и от общински съвет. Защото на практика този диалог между управляване и управляващи, казано общо, не е достатъчен. Не е достатъчен, не кажа, защото... Да не кажа липсва. Едно гражданско общество се изгражда много трудно. То се изгражда от осъзнати граждани, които знаят какви са им възможностите за комуникация с институциите, с общински съвет, с кметство, с държава, с държавна администрация и да изразяват една ясна и категорична позиция. Това е важно и обуславящо и работата на администрацията и на общински съвет. Когато един граждан или група граждани или пък граждански сдружения направят едно мотивирано предложение или когато се намират на обществено осъждане, което касае развитието на квартал, на целия град, на община Видин, тогава биха могли при прочитането на точките, то затова се правят и тия публични осъждания, защото са една възможност за корекция, за промяна и за така един прочит анализаторски на нещата, дали се правят в правилната посока, дали има допуснати грешки, слабости, пропуски някакви. И това е да работят заедно с администрацията гражданите. Там да изразяват позицията. А и с общински съвет? Още повече. Има един страх от работата с администрацията. Много добре знаете, присъствали сте много често на заседание на общински съвет. Там открито се провеждат заседанията и всеки гражданин по предварително, но трябва да се чете, трябва да се информират. Трябва да прочитат какви са им правата като граждани и как могат да кореспондират с институцията общински съвет. С своите избранници. Точно така. Защото при предварително зададено заявление за участие или за вземане на тема, т.е. отношение по тема или въпрос, който касае дневния ред, които са публични, качват се и на сайта на общината, общинските съветници са информирани за точките от дневния ред, те минават и през комисиите.
И тогава биха могли да вземат и директно отношение в процеса. Вие сте присъствали многократно, когато сме давали на граждани, когато касаят техни проблеми, вместо да правим преразказ или да тълкуваме неща, ние даваме възможност на гражданите да изразяват своята позиция, директно да кажат какъв е проблема, какво стои, за да може да се запознаем и ние по-обстоятелствено. Разбрах. Задавам ви този въпрос, защото лично на мен много ми се иска хората да бъдат по-активни и бих ви препоръчал, уважаеми зрители, заседанията на Общински съвет Видин са веднъж месечно. Обявява се предварително на сайта на Общината, дневния ред. Там поне 3-4-5 от проблемите, които са поставени за разглеждане и решение, касаят големи групи хора, а някои от тях касаят и населението на целия град. Посещавайте тия заседания на Общински съвет. Интересно е най-малкото да се запознаете за какво става въпрос и че да разберете, че от взетите решения на дата първи еди кой си месец зависи живота ви в години напред. Къде ще има улица, къде ще има парк, къде ще има и така нататък. Интересни са заседанията на Общинския съвет. Запознайте се с тях и посещавайте ги. А има ли Националния фронт за спасение на България и Патриотичния фронт изградени структури в общините, в областта, въпреки една година време? Да. Така. И в структури в общините от областта извън Видин, каква е готовността сега вече за участие на местните избори? Ими ние сме готови през този изминал период, както съм областен координатор на Националния фронт за спасение на България. Имаме готовност и имам изградени структури в 8 общини от всички 11. Сега предстои в 9-та в Димово, следващата седмица ще направим учредяване на общинска структура. Добре работиме структурите, има проблеми, защото това касае невъзможността там да присъстват млади хора, поради това, че нямат трудова реализация. Повечето от членовете нашите, активните, са хора, преобладаващо в пенсионна възраст. Но това не означава, че не са активни граждани, които добре познават проблемите на всяка една от общините в Видинска област. Сега ще изградим и в Димово, както казах, следващата седмица. Подготвил съм, след това е за Брегово. И след това ще тръгнем да направим една обиколка на Видинска община, всички населени места. Имаме възможност по устав дадена ни да във всяко едно населено място да направим по един отговорник, ако няма група, примерно 5-6 човека, да направим като малко звено на политическа ядро, партия, да, или ядро. По един човек отговорник и готовността за изборите, значи ще покриеме всички, на 100% всички секции на, с присъствие с застъпници или представители на политическа партия. Вие имате право и като парламентарно представяне. Да, но там ще бъде процентно от участието, 7%. Да. От, да. Все още е рано да се говори за конкретни кандидатури, за кметове и общински съветници. Започнахте ли предварителните разговори? Има предварителни разговори, има нагласа. За номинацията, да, за номинирането. Имаме за, и за областта, и за община Видин. В областта, значи около 4 кандидатури за кметове ще има. 3 или 4, това ще го прецени националното ръководство. Ще има номинации за кметове на общини. На общини, точно, и за Видин, да. Ще има и за община Видин. И за община Видин. Ние сега това ще го кажа тук като новина. От чисто нашия политически, да, живот на Националния фронт, взето е решение на националното ръководство и ще бъдем регистрирани като политическа, самостоятелна политическа партия. Политическа партия на ФСБ ще бъде. Така. И няма да участваме, поне за сега така
е нагласата, защото все пак има още доста време до изборния ден. Ще участваме самостоятелно, ще издигнем кандидатури за кметове и за листа за общински съветници и след това на балотажа имаме свободата и възможността да работиме с всички политически партии от целия спектър, с едни изключения на ДПС, която е доказано и така през времето, че чисто етническа партия. И с политическа партия Атака, защото в така наречената детска възраст и на Атака, и на това те са били заедно с НФСБ, след това се разделиха преди 3 години и половина, така че има неизяснени неща. Чисто организационно това не означава, че има някакви противопоставяния между членската маса, между обикновените хора, и не е тайна, че не мога да кажа преобладаващо, но голяма част от членската маса е от редовете на политическа партия Атака, които не са доволни от дейността. Изключвате се от евентуално партньорство ДПС и Атака. Само ДПС и Атака. Иначе всички други така бихме могли да работим. Ще ви задавам въпроса пак в тая посока, но по друг начин. След като Патриотичен фронт участва самостоятелно на предишните избори, сега казвате, че е ФСБ. Като нагласи за предизборни коалиции, ще могат ли да се сключват на места предизборни коалиции? За този момент не. За този момент не. Касае се за след изборни коалиции, евентуално? Не след изборни, защото изборният си процес протича така. По принцип за кметове и за общински съветници. На първия тур се излъчват общински съветници. След това при възможен балотаж, когато няма възможност от 50-51% да се номинира кмет, има балотаж. И след това в този период между първото и второто гласуване за кмет, бихме могли тогава да подпишем различни споразумения, в зависимост от това кой какви козове или пък бройки общински съветници е доказал като гласове, и тогава биха могли да се направят различни споразумения и конфигурации за участие в балотажа за кметското място. Като казах, след изборни коалиции имах предвид следното. Да речем, Патриотичен фронт вкарва в Видински общински съвет N брой съветници, общински съветници. След изборна коалиция означава партниране по време на целия мандат с една група общински съветници, които са излъчени от една или от друга партия. В този смисъл казах след изборни коалиции. Да, след изборни, да. Но това... Защото това са местни избори, това е местна власт, която е много по-различна и като конфигурация, много по-различна и като поведение, а и като цели от централната власт в парламента. Самата ни функция и по устав партията се води, че ние сме, се водим в Европейския парламент евроскептици. Това означава и създаде прецедент в националния парламент. Искам да върна и да обърна внимание на гражданите и на вас, че създаде един прецедент в политическия живот на на Република България с това как може да участваш в властта и да не си заел никакви други ръководни функции. Когато е изразена една ясна и категорична програма от няколко точки, които ние за това единствено подкрепяме работата на така широко скорения кабинет. Кабинет. Правителствен който, кабинет. Да, който управлява. Но нямате нито заместник министри, нито министри. Нямаме такиви функции, не сме взимали бордове там, други. Постове. Така че това е категорично и ясно и това създава това прецедент. Хем си във властта, хем не заемаш ръководни функции. Добре. Това дава свободата да се отеглиш и да отеглиш покрепата, която си дал. Затова, когато не се спазват изискванията по програмата, която е одобрена, че ще работи правителството. А и в същото време е властови лост за прокарване на тези решения. Защото ако влезеш в зависимости, много е трудно да излезеш после от тях, защото ти имаш тежести. Имам един последен въпрос към вас. Какви са прогнозите ви за изборната на превара за кметския пост на Видин? Имайки предвид трите известни до момента номинации, които все още не са официално утвърдени от партийните централи. Значи, ще ги повторя. Сегашният заместник областен управител Огнян Ценков от ГЕРБ, досегашният Герго Гергов от БСП, номинирани от Демократи за силна в България в петък областен управител на Видин Момчил Станков,
да не пропусна и Павел Пунов, който беше реформиран от друга коалиционна партия от Реформаторския блок България на гражданите Павел Пунов. А предполагам, че и следващите седмици ще се появят и други имена. Ще последва и официалното обявяване на номинациите от партийните централи. Надявам се, че ще изявят, но това си е чисто партийна практика. Да. Кога ще заявят техните претенденти за кметското място и листите на общинските съветници, все още има достатъчно време да се реагира. Официално само казано от политическа партия ГЕРБ, че на 13 септември ще си правят официално откриване на кампанията. Така че надявам се и други да ги кажат, когато има яснота и категоричност в местните структури на политическите партии и коалиции, така че не знам, не мога да прогнозирам дали ще ги има. Като очакване, какви ще бъдат и избори? По-различни ли ще бъдат от миналия мандат 2011? Напротив, смятам, че ще бъдат много по-тежки и работата на общинския съвет ще бъде, т.е. структурата ще му бъде много по-шарена. Защото това са лични мои прогнози. Не смятам, че ще има по-голяма група от 8 човека. Това ще го видим на изборите. Фрагментиран общински съвет. Много сериозно фрагментиране. Защото не мога да не кажа и да не отбележа тихото на много сериозно присъствие на политическа партия ДПС на наш терен. Имаме сигнали от всички населени места, как техни емисари обикалят. Започнали са вече? Разбира се, те не са спрели. По принцип ДПС няма предизборна агитация. Тя е през цялото време. Те работят тихо, спокойно, настойчиво и устойчиво. И там терените, които са взели... Я повторете резултатите, които ги коментирахме на ДПС. На ДПС за евроизборите, парламент има 3200 гласа, доколкото си спомням по памет, а след това имат 2400 на парламентарните избори. Което е доста очудващо. Много е очудващо за един регион, чисто етнически, които нямат почти никакво представителство етническо. И за град Видин, и за общините, за едни абсолютно чисти етнически села, в които няма, мисля, и роми, за Бела Рада, община Видин и за Градец. Бела Рада имаха 52 човека гласували за ДПС, а в Градец в едната секция 28, другата 12, там са две избирателни секции. Така че това показва настойчивото присъствие и тя вероятно ще търсят пак присъствие. А това са местни избори, интересите това са местни избори, които не смятам, че ще бъде по-лесно. А и тия регистрации по места... По населените места. Са сериозен знак, че... Да. И днес проведах разговор с господин Станков. Утре ще направим среща с него. Точно по този проблем. Защото в неговите функции от закона за така наречен изборни туризъм му е вменено от парламента на областните управители да съставят комисии, които да тези изборни записвания да бъдат предотвратени, да се направят проверки по общините, защото не мога да скрия или да не го кажа пред аудиторията, която ни гледа и слуша, че кметовете са доста облагодетелствени от това, защото те наистина имат пряк интерес да вписват граждани, допълнително гласували. Защото не вярвам някой от настоящите кметове да не участва в кметската напревара. Или ще бъдат някакви много малки изключения. Но по закон добре го направиха. Закона, че е дадена възможност на друга власт държавна, като институция, заместник, областните управители, в функцията си като заместник министри от Министерски съвет, да направят комисиите така, че да присъстват и друга институция, ако трябва да се включват и граждани, и общински съветници, и те преценяват областните управители, за да има един съществен и сериозен надзор на работата на кметовете по общини за тези вписвания, защото да бъде обективно. Аз имам няколко подадени сигнала за такива нарушения и дадената ми възможност, че нашата политическа партия, НФСБ, има телевизия, която биха могли да отразяват
национална телевизия, подчертавам. Така че ще изисквам техното присъствие при работа на комисиите. Утре ще уточним с областния, ако е възможно да се даде график на присъствие на общините, на комисиите по общини, за да се види дали обективно се отписват всички граждани, които са вписани допълнително и ще повлият на местния вод. Разбрах. Ами, оставам само да ви благодаря за участието в това предаване. И това няма да бъде последната ни среща, надявам се, до изборите. Имаме ли време? Да. Ими аз пропуснах тук един от въпросите, когато говорихме за работа на Общинския съвет, на кметската администрация, ако има време да го развия съвсем бегло, защото предмет на едно друго предаване, просто само трябва да се запознаваме по така количествено и обективно по едни проблеми с всичките проекти, които са тук, се развиват на територията на град Видин и водния цикъл и пречиствателната станция, защото има сериозни пропуски, забавяния и с там достъпна и ефективна градска среда, което е разкопана градината, градската градина на град Видин. Ние удължихме срока на действие на проекта с още 7 месеца да могат да успеят да го довършат. Надявам се до нова година да го довършат в срок, защото там се изразходват едни огромни суми и средства. Така. Суми и трябва обективно да се наблюдава и там е функцията на общинската администрация и на хората, които са назначени, защото общината е в функцията си на заявител на обществена поръчка. Там присъстват хора от кметската администрация назначени, които трябва да отговарят, а има и надзорници. И искам само като анонс да подчертая, че в фирмите, които са по надзора, има главен надзорник, има и граждани, които отговарят като специалисти в надзора на проекта, примерно за воден цикъл, ще го дам. Там присъстват, мисля, 8 или 10 човека надзорници, от които 3 или 4 са от Видин. Уния другите се появяват много редко. А това е функцията на човека, който е назначен за контрол по изпълнението на проекта, да привика всички други надзорници, защото те получават възнаграждение за тези действия. А не само се подписват в протоколите. Да присъства тук ежедневно, ежечасно, когато се приемат обектите, когато се извършват самите строителни дейности, защото сме свидетели на това колко пъти асфалтираното се реже, копае, пак се зарива, разкопава се. Това става и за кръговите движения на булевард Панония, това става и за различни други квартали на града, което е проведен водния цикъл. И това е недопустимо, да се създават предпоставки и огромна запрашеност в нашия град. Благодаря. Добре, благодаря още веднъж. Благодаря и аз. Това също влиза в функциите на Общинския съвет. Да. Още веднъж благодаря и до нови срещи преди изборите. На вас, уважаеми зрители, ще ви кажа, че вие бяхте с поредното издание на предаването Пресечна точка на телевизия Видин, чието повторение може да гледате утре от 12.30 часа на обяд, а малко по-късно пълният му видеозапис ще бъде качен на сайта 44 паралел. Пишете ни на електронната поща, ако имате какво да ни кажете и да ни съобщите и да ни препоръчите, ще се съобразим с вашето мнение. Благодаря ви, че бяхте с предаването Пресечна точка. Пожелавам ви лека и прохладна вечер.